Лятото е в разгара си, а 3 нови автомобила чакат да бъдат спечелени. Време е да раздадем наградите от нашата специална томбола и да определим 3 късметлии, които ще спечелят Ford Puma. Започваме с първото тегляне. И първият печеливш е... номер 47246. Една награда вече има своят нов собственик, но остават още 2. Продължаваме с второто тегляне. Този път късметът се усмихва на участник с номер 37743. Остана последната награда, кой ще оформи шампионската тройка. Третият печеливш номер. Това е номер 20700. Честито на 3 победители и благодарим на всички, които се включиха. Следете BetHub, защото предстоят още игри, емоции и награди.